През 2005 година кметската кампания на Бойко Борисов започва от семейното им кафене в Софийския квартал Люлин. Менажира го Йоана Кирова, днес народен представител от ГЕРБ. Смята, че българите не са екипни играчи и в това се коренят много от проблемите в страната. Мечта е да поживее в Африка с децата и съпруга си бизнесменът Иван Киров, син на Киро Киров и страстен колекционер на мини-коли с дистанционно управление. Надяват се децата им да изберат да останат в България, когато пораснат. Добро утро! От визитката на мен най-силно впечатление ми направи това, че искате да живеете в Африка. Аз мисля, че това важи за двама ни. Да. Да, може би на вашата снимка беше, затова го свързаха, ама наистина ли? Ами, защо не? А, какво ви пречи? Като порасна децата, тогава може би това ни пречи. Образователната система. Все още не само природата им, чувството като че ли и енергията там са още в едно по-такова чисто ниво. Не знам, веднъж е посетили, да. Харесали сте нещо. Определено имаше някаква магия, която на плени. Да, къде сте ходили? В Танзания. Разкажете с две думи на какво има. Ами, в Танзания ходихме на сафари, фото сафари. Да. Не лов. Тъй като някои си мислят, нали, че сафарито защото е свързано с лов. И бяхме две седмици. И разгледахме всичко. Серенгети, кратера Нгоронгоро, след това отивахме в Занзибар. Искате беше да върха. Ходите един ден да живеете там? Това е... Със сигурност. Еми, там цивилизацията най-малко е навлязла. Ако искаш да избягаш от цивилизацията, да. Там е най... Снощи, между другото, гледахме един репортаж по БНТ, имаше в Панорама, за руснак милиардер, който още в ранните години на прехода е направил много пари. Сега живее в едно село в дървена къща, май не ползва електричество. Не се бръснеше, да, със сигурност. Не се бръснеше някакви такива неща. Дали вас не ви обхваща подобно точно желание? Точно тази крайност не. Точно тази крайност не. Все пак не искаме да се откъсваме напълно от придобивките на цивилизацията. Но аз бих пробвал за известно време. А верно ли е, че ти не живееш много в България? Така чух. Не, напоследък просто много пътувам и... А не си се установил половината време, то за двамата ден е. В крайна сметка нашата фирма има множество чуждестранни партньори, повече са европейски. Сега в тия трудни времена ги обикаляме и се срещаме с тях и затова пътувам повече. Иначе четох, че Йоана е по-скоро патриот, иска децата да останат в България. От двама ни като че ли... Да, съм май по-големия патриот в това отношение. Да, я така се ли тук. Чакай да питам, понеже каза трудни времена, искам веднага да се хвана. Аз ходих преди известно време в твой магазин за там за техника. Да, тук трябва да кажа, да уточня, че Асен е някакъв маняк, който смята, че електрическите кабели променят звука и мисля, че за тази техника става това. Тази техника. И видях, че много техника, много скъпа, затворена... Нали, затворени пари, реално. Айде. Какво... Това беше една идея точно преди да почне кризата, когато всички бизнеси вървяха и този точно започваше да върви. Това е, видях една ниша. Това е луксозен бизнес, в смисъл супер луксозен и много нишов бизнес. И не съжаляваш ли сега, че си го почнал заради това, че криза започна? Ами в крайна сметка това не може да се отчете като грешка, според мен, тъй като това се казва криза, тъй като никой не го очаквал. Нали, две думи не мога да се кажа, че съм сбъркал. Естествено, че сега след като вече сме в криза и тия неща са по-непродаваеми, съжалявам, но в крайна сметка никой не е знаел. А това на тебе... Ако всеки очаква тая криза, че дойде, тя няма да се нарича криза, ми... Така, да, да, е планувано. Да, ти имаш ли влечение към техника, музика? Имам влечение към всяка вид техника и да, това е естествено от хобитата ми. Да, въпросът е дали беше хоби или беше чиста бизнес идея, в което... И хоби, и бизнес идея. В крайна сметка видях, нали, много известни фирми, които не бяха представени в България. Видях как хората започват да се ориентират в тази посока и да си купуват така техника. Сега говорим за скъпа музика, уредби, тонклони, пиана. Жалката, че не ставало ясно за каква ниша и за каква техника. Става дума за супер скъпа, за стерео и за домашно кино. Аудиотехника и домашно кино. Да, точно така.
и в общи линии, да, от най-най-висок клас, нещо, което, нали, ако не си запознат, не можеш даже да си го представиш. Не си мисля, че най-висок клас е някаква фирма, която е чувала по нашите магазини нещо. Да. Нали, те обикновено цитират разно. Не, няма да казвам, но нали, тук говорим за нещо, което е обикновено, обикновените хора не даже не знаят, тия марки съществуват и те са винаги някакви ексклузивни, ръчно правени и така нататък. Да, и изглеждат се едно, че аз съм си ги правил в гаража. Ами някои от тях, да, значи, да, не, не, има някои, които изглеждат уникално. Да, разбира се. 12 слоя пиано лак, примерно, или... титани, берили, въобще такива материали, тук кристал, ни изключихте ни вече диамантени... от разговора на фона. Диамантени говорители, въобще не, не, не само, не, не изглеждате се, че изглеждате в гаража. Има злато, сребро, така. И имаш ли още кафенето, което представихме в визитката, откъдето сте правили първата кампания, кметската на Бойко Борисов? Не бих казвала първата кметска кампания, не в този смисъл. Да, кафето си, си го има. Се развива. Да, то кафенето е наше, тогава тя го управляваше. Да. То все още съществува. Но то е не, не правилното му име не е кафене, ми то е барен динър се води по-скоро. Okay. Тъй като има доста разнообразно меню. Освен това, то е денонощно. И има 420 места, така че едно от най-големите заведения в България. Да, 420 места е малко трудно. Така, че... да, да, да. И около 800 квадрата сте почнали ГЕРБ. Така че не е имало 420 члена, за да напълните кафе. Да. Но това е някакъв сериозно заведение. Исторически обект обаче. Е, да. А има и 300 души персонал. Да, да, точно така. Това е там историята. Защо, защо ти се зае с това? Как се случи така, че... За кампанията? Да, за кампанията. От вашето заведение тръгна цялата работа. Аз затова ви казвам, че то не е тръгнало точно от нашето заведение. Просто нашата фирма беше една от първите, които подкрепиха господин Борисов. И общо взето тогава на ниво среща, уточняване, със сигурност е имало срещи, които са случили и при нас. И от тук, може би, аз лично казвам, че е малко преувеличено да се каже, че е стартирала кампанията на ГЕРБ. Но имали сме срещи, с които да видим, да може да се подпомогне. И България имаше нужда от промяна, вижте. Ние наистина бяхме убедени, че България трябваше. И повярвахме в тази идея, съответно се включихме. Тоест, вие сте инвестирали, така да се каже, личен ресурс в политическа идея? В едно по-добро бъдеще, бих казал. В една нова политика, в едно ново държавно управление, не такова, каквото бихме искали да имаме за нашите деца, което всички искаме. Ти искаш да кажеш нещо, но депутатката ти взе дума. Не, тя... Аз искам да кажа, че от моите наблюдения са, че тогава, в крайна сметка, тя кампанията започнала. Аз не съм бил участник особено, започнал много скромно и с подръчни средства, нали, срещи се правили по офиси ми, по заведения. Да, да, да. И всеки е помагал с кой с когото може, както и част персонал на заведението. И така, така се стигнал до този извод. Но ако го маркетирате като първото заведение, от което тръгна кампанията на ГЕРБ, примерно, може да стане начинаем. Може и да напълните 420 места. Да се ние не се радваме на липса на клиенти в общи линии. Доста популярно заведение. Ти какво знаеш за политиката? Не, много. Добре започна възничката. Ами знам, че до някаква степен пречи на семейния живот. В нашето семейство. И да, в крайна сметка, честно казано, искам да знам за политиката по-малко, отколкото знам. Отколкото знаеш за действителност. Така да го кажем. Или поне да не от първа ръка. Или поне да. Ами знам, че в държавите, които са много напреднали, колкото е по-напред една държава, толкова по-малко се интересуват гражданите от политиката, тъй като тя работи безотказно. И те не ги интересуват тези неща, ами се отдават на ежедневните си проблеми. Докато в България всичките сме се взирали в политиката, защото чакаме при нещо това, да се случи. При това в голямата политика, да. Да. Разсъждаваме за геополитика и така нататък. Като отидеш в... Някой знае ли кой е, примерно, премиера на Швейцария? Една от най-перфектно работещите пример, политики, даваш, нали? Аз мисля, че и ние не знаем кой е премиера. Никой не знае, защото за какво му е на нормалния гражданин да знае?
там нещата работят. Да. Правителството работи да, за гражданите. И тебе не те интересува това. Тебе те интересуват други неща. Това, което трябва да те интересува, върху което трябва да наблегнеш и си водиш усилията, а не си губиш времето да, с... Швейцария са си построили магистрали, си всичко да направиш. Да. Това съм опитам да кажа. Сега същото и в Белгия, и в Австрия, и в Холандия, и в Дания, и така нататък. Всички тия държави... Колко е заета тя всъщност? Защото ти казваш, нали, че пречи и съм сигурен, ама ако погледнеш отстрани, парламента работи в сряда и четвъртък. И петък. Имаме парламентарен контрол. И петък, като погледнеш кадрите, колко души седат по банките, не, силно е да се каже, че работи, но окей. Айде да обяд. Да. Сряда, четвъртък и петък. Ако е само това... погледнете колко души седат по банките, от тримата души, едната един ти е близка. Да, тя винаги е там. Еми, пречи от гледна точка на психическа заангажираност, нали, също. Това е... И... Тоест на тебе ти харесва повече от предишния ви живот, така да се каже. Повече ви харесва предишния ви живот. Да. А ти как се чувстваш? С какви така, то амбиции, не по-скоро с каква представа влезе като депутат в парламента сега, как ти се вижда? Ами... Определено влязах с много по-така, как да кажа, смятайки, че могат да се променят наистина много от нещата. Оказа се, че политиката е нещо, което има много строги правила, има ред. И това, че имаш много, много добри намерения, много чисти идеи или много искаш да промениш нещо, не става така с магическа пръчка. Тромов, трябва да убедиш бавен много хора. Процес. Точно така. Работиш с хора. С членове, али не? Да. И за чисто законодателната част е не толкова сложната. Наистина въпросът е в човешкия ресурс. Хората да успеят да се убедят в прокарването на една нова идея. Наистина други ми бяха възгледите за политиката. Определено съм доста по-ангажирана, защото политиката и работата на народен представител наистина се оказа, че тя не опира само до неговата работа, която е в Народно събрание. Да, само секунда да те прекъсна, тук ли те тъкат някакви снимки, които... Да, това е на поиски. Това са много, да. Така. Това сте вие двамата, да. Не става много ясно къде. Може и да е в Швейцария, може и да не е в Швейцария. Не, сме на сватба на едни наши много близки приятели. Може би сме даже... Е, това е Швейцария. Това вече прилича да е Швейцария, наистина. Там, ако се върна към снимката с жълтите сака от Пловдивския панаир, нали... Да. Премиера ви е благодарен със сигурност за това, че сте го подкрепили, че сте му оповели. Ами на гости да пиеме кафе на щанда. Ние традиционно участваме. Как са ви отношенията извън това, че нали, тя е депутат, той е премиер? Все пак, ако нали, на един човек вие сте подали ръка в началото на кариерата му, би трябвало да... Нали, да е малко по-различно, отколкото... Твърдиме, че са ни приятелски, в крайна сметка, но тези хора са толкова заети, че нямат време за приятели. Тоест, сега тая снимка е по-трудно е възможна, нали, да се срещнете да, някъде. Да. Това беше когато той беше кмет и дойде на гости на Пловдивския панаир да изпием по едно кафе. Той тогава беше много зает, но отдели 2 часа от София до Пловдив и обратно. С нещата, които ти казваш за политиката, следващия мандат ще се кандидатираш ли? Не знам, ще се замисля много сериозно, когато дойде време за това. То идва. Мисля, има една година, ще почнат вече при една вас година, да се... Проблема... Една година, една четвърт от мандата, така че има време. Една четвърт, но сега ще видиш колко бързо, ако вече, вече не се е случило, колко бързо ще се заговори за листи, кой къде да е, кой район да координира. Аз не съм влязла в политиката с намерение да правя кариера. За много хора политиката е място за правене на кариера. За мен това беше начин да погледна, да се опитам да променя нещо, да променим нещата, които искам да се случат по друг начин. Исках наистина, вярвах, че в България нещата могат да се случат, но не на... Всъщност, както се случват другите държави. Добре, ние, кажи ние българите нещо, не сме по-глупави, много искал, по-мързеливи. Не е станало. О, много неща исках.
много неща исках. Няма за да бизнес среда ли става дума? За култура? Бизнеса, нали, вижте, бизнеса наистина няма как да просъществува, ако една държава не създава добри закони и добри политики за неговото, за неговия живот. Няма как. Опитвайки се една държава да смаже бизнеса, какво се случва с нея? В крайна сметка, откъде идват приходите на една държава? От данъците на гражданите и от таксите, които се взимат от бизнеса. Ако няма бизнес, какви данъци ще се взимат? Как ще функционира тази държава? Тоест, ти смяташ, че като цяло вашето мнозинство не е решило проблемите на държавата? О, със сигурност не всичките. Далеч съм от мисълта, че сме решили всичките проблеми на държавата. Ще ти излезе късмета. Ще ти излезе късмета другия мандат, според мен. Да, най-вероятно. То проблема е, и по-скоро, нали, естествено, че то това не е проблема. Става просто, жена ми е прекалено отговорна и до така степен държи на работа си и на всичко, че просто няма как да, примерно, някой семейен ангажимент да замести някой служебен, и затова, докато, нали, по друга ситуация би могло да се случи, примерно, си вземе отпуск или нещо от сорта, докато при нас, заради това, че тя е толкова отговорна, не се случва. И то това е хубаво за тези, за които работи, но не и за мен. Не за тези, които живее. Да. Не, много често имаме такива моменти, в които... Еми, малко ти трябва да я поубеждаваш, според мен. Че... Не, аз не мога да убеждавам да не е отговорна, но... Не, да не се кандидатира за 2013 година. Или най-малкото да постави условия, ако ме искате да се кандидатирам, е така, така и така. Не, тя, между другото, нейното участие в политиката до някаква степен, според мен, и случайност. Не е било целенасочено още от самото начало. Ние участваме в създаването на партия, за да станем някаква част от тази партия. Напротив, ние просто така съвсем чистолично сме помагали. И в един момент нейното присъствие там се наложи, тъй като... Тоест не е стоял въпроса, кой от вас двамата да влезе в политиката? Не, вижте, или... когато още стартира сформирането на гражданското сдружение, аз поех отговорността за сформиране на организация в район Люлин. Дори сега съм председател на организацията и това е от самото и създаване. Някакси това остава на заден план от коментарите, които са във връзка с моето развитие. Аз и бях част от партията, докато... Да, не с цел да стане депутат, но, или да бъде нещо друго. Просто това така се случи. Така. На мен също са ми предлагали различни неща, но аз твърдо бях убеден, че имам други задължения, които са много по-важни. Да. А той беше единственият, който, когато дойде това и като предложение, като мислен, беше категорично против. Той и за нейната позиция, и за мен също. Тебе ли не те интересува влизане в политика в бъдеще? Както и за други хора от семейството. В крайна сметка... Да. Но ние си имахме фирма и това тези неща се случваха 2006, 2007, 2008, когато бизнесът вървеше много и нашата фирма беше... имаше огромна нужда от лидерство и управители. Нямаше как да зарежа така голяма фирма, за да... Той е тежък инцидент, който ви се случи с баща ви. В смисъл, не знам как да го нарека, нали, защото слава Богу не стана трагедия. Да. Но беше тежък инцидент. Свързвате ли го с участието си в политиката или по-скоро го свързвате с бизнеса? Как ви се отрази изобщо на живота в семейството? Не ми се иска да го свързвам с политиката. А и с бизнеса не е свързан. Единствено е свързан с финансовата изгода на престъпни групи. Висока престъпност в държавата и все пак по-познаваеми лица. А промени ли по някакъв начин знаете, че вашия живот? Знаете, че винаги искат да изкарат пари по някакъв лесен начин от тези, които ги имат. От банката, да я оберат, някой банкомат. Като преценяват риска, има една много хубава книга икономическа на тая тема. Да му разбият сейфа и така, и всякакви варианти. И това беше един от тези варианти. Аз мисля, че този инцидент не промени нашите отношения, но при всички положения станахме доста по-предпазливи, доста по-мнителни. Общо заето сетивата ни са
така обострени всяка вечер. Примерно преди не ни е хрумал всяка една стая да се да проверим дали вратата, прозорец и така нататък. Сега вече това е... Това част от го правите? Да. И няма начин. Няма начин. Като родител, най-големия страх на един родител, най-големата концентрация на внимание върху децата. И това, че децата ни са там, нормално да е така. Какво ще стане с парите, които вие дадохте? Нали, вие дадохте някаква сума, която... Ще пием една студена вода. Що за ето? Питайте някой от държавата, откъде знам. Какво стана с парите на Ангел Бончев, който даде в някаква благотворителна организация? Е, има решение на съда тази седмица. Да. Има решение на съда, който той сам е завел дел. Да. Каква е... тая държава, която... Това много явно, ли? Той ги даде пред телевизионни камери. Искаш да кажеш, че в обвинението на прокуратурата към тези хора наглите няма част, която е свързана с парите, къде са отишли, взете ли са и така нататък. Не, те сега те първо ще повдигат такова обвинение, но конкретно за Ангел Бончев парите, нали, в крайна сметка, това са пари, които са взети чрез насилствен метод. Трябва някой да се намеси от държавата веднага. Тези хора, които досега бяха подсъдими, сега вече са осъдени и могат да се търсят пари от тях. Досега те нали, бяха невинни. Така. И за това не се търсиха. Да. Докато онези пари, които той е дал, те си бяха отявани да не отиват някъде. Предстои да заведете искове към четиримата, които са осъдени. Не, няма да завеждаме нищо. Или какво? Държавата трябва да... Не, това е саморазправа, не мога да завеждам аз иск. Защо? Нали, за това има институции. Точно, нали, за това плаща да дават. Когато нещо се случи за някой гражданин, държавата да застане защити неговите права. Нема. Плащането на данъци всеки го използва е така, нали, като все едно... Говорим да, като по-голямо бизнес, че ви си плащате данъците, може да се провери правилно постоянно данъчни ревизии, дори сега тече на абсолютно всичките ни фирми данъчна ревизия, не знам по каква причина. И сме плащали и много данъци. Това е смешно, в България винаги човек се задава въпроса, защо ми тече данъчна ревизия? 2007 година. Не, добре, нека тече данъчна ревизия. Аз ни правят всяка година данъчна ревизия. Това е въпрос, че има прекалена интензивност. Сме голям данъкоплатец и всяка година ни правят данъчна ревизия. И проблеми никога не е имало. 2007 година сме платили 37 милиона лева данъци. Аз не го използвам това като паразитна дума, както някои хора. Аз казвам наистина, да, плащам си данъците, очаквам някой да свърши някаква работа за тази работа. 37 милиона лева данъци. Данъци официално, да? Да, ДДС, осигуровки, данък печалба, 2007 година, 4 милиона. Не, просто от бизнеси като вас най-лесно се взима. И сега вместо да се пипа сребърния фонд, нали, трябва да... Да се разходят по по-големите. Не, не говоря разни пъти, това иска да кажа. Не, плащаме си данъци, какво си платим? 100 лева, нали? Ние сме платили 37 милиона за една година. Предишната година сме платили 33, предишната 20 и така нататък. Ако ги събереме, нали? Ами, добре. Така че очакваме нещо да бъде нещо на среща. Добре, благодарим. Това ни беше приятно. Да. И със сигурност е било интересно. На нас не беше интересно и на нашите зрители. Продължаваме нататък, може да изгледате. Успех ви пожелаваме. С едно смешно видео от един твой колега в парламента, който се опитва да работи с техниката. Предполагам, доста хора са го видели. Благодаря ви.